На откриването капитан първи ранг Георги Георгиев, командир на пункта за базирано, уточни, че всички фотоси са направени от военнослужащи от формированието и са избрани само 80. Идеята е да се популяризира ежедневието на военните моряци сред широката общественост. Тя е насочена изцяло към документиране, представяне на ония мигове, моменти от службата на военните моряци, които са най-характерни и които са част от изпълнението на мисиите, функциите и задачите както на въоръжените сили, така и в частност на военноморските сили. Тематично снимките са обвързани с участието в бойни стрелби и учения, участие в помощ на населението, военни ритуали, взаимодействие с други видове войски и ежедневието на море.